Смъртоносно корабокрушение, каране на лунен ровър по Луната, оцелял президент на САЩ след куршум. Това са едни от водещите топ събития, които са се случили на днешната дата, 30 юли. 10. Международен ден на приятелството. От 2011 година ООН отбелязва 30 юли като ден, посветен на приятелството между хората и народите. 9. 1971 година. Аполо 15 излита към Луната. Това е първата мисия, която използва легендарния лунен Lunar Rover, с който астронавтите изминават близо 28 км по повърхността на Луната. За първи път хора карат превозно средство на друго небесно тяло. 1965 година. Първите снимки отблизо на Марс. Космическата сонда Маринър 4 изпраща първите близки снимки на Марс. До тогава мнозина вярват, че планетата може да е покрита с гори или канали. 1619 година. В Вирджиния започва първото представително управление в Америка. Събира се законодателно събрание в английските колонии, което по-късно оказва влияние върху създаването на американската демокрация. 1932 година. Откриват се 10-те летни олимпийски игри в Лос-Анджелес. Поставя се началото на нови стандарти за организация и масово медийно отразяване. 1956 година. Създадено е мотото In God We Trust като официален девиз на САЩ. От този момент то започва и да се поставя върху американските банкноти долар. 1935 година. Роден е човекът, който обикаля сам света със самолет. Това е Джим Роджърс, един от първите авиатори, извършил самостоятелни околосветски полети, вдъхновил множество бъдещи пилоти. 1947 година. Роден е Арнолд Шварценегер, културист, холивудска звезда, губернатор на Калифорния, един от многото вдъхновителни хора, символи, пример, идоли на много поколения, един от най-добрите в 3 различни, напълно различни сфери от живота. 1981 година. Президент оцелява след куршум. След покушението си, американският президент Роналд Рейган през март на 30 юли се възстановява напълно и се завръща към работата си на президент. Това води до значителни подобрения след това в спешната медицина и президентската охрана. И номер 1. Най-известният корабокрушенски бунт в историята. Холандския кораб Батавия претърпява корабокрушение край австралийските брегове. Оцеляват около 340 души, но на тези малки острови няма вода. С лодка капитанът тръгва да търси помощ с някои от своите заместници. И докато се търси помощта, един от оцелелите негови офицери направи бунт, като заедно с други хора, за да спестят от наличната вода и храна, започват да убиват оцелели. Загинали са около 120 души. След като капитанът се връща с помощ след няколко месеца, още на място някои от провинилите се биват разстреляни. Това е една от големите корабокрушенски смъртоносни бунтове и ситуации в морето. Благодаря.